войната, която бушува по границите ни, за въздействието на разрушителното изменение на климата, за това как изкуственият интелект ще повлияе на живота им, за шансовете да си намерят жилище или работа през идните години. Съюзът ни днес отразява визията на онези, които мечтаеха за по-добро бъдеще след Втората световна война. Бъдеще, в което един съюз от нации, демокрации и народи ще работи заедно за споделяне на мира и благоденствието. Те вярваха, че Европа е отговорът на призива на историята. И когато разговарям с новото поколение от млади хора днес, виждам същата тази визия за по-добро бъдеще, същия плам да се изгради нещо по-добро, същото убеждение, че в един свят на несигурност Европа трябва за пореден път да отговори на призива на историята. И именно това трябва да направим заедно. Като начало трябва да спечелим доверието на европейците. Те да видят, че обръщаме внимание на техните стремежи и тревоги и през следващите 300 дни трябва да завършим работата, която са ни възложили. Искам да благодаря на парламента за водещата му роля в осъществяването на една от най-амбициозните промени, с които Съюзът някога се е заемал. Когато застанах пред вас през 2019 година с програмата си за екологична, цифрова и геополитическа Европа, знам, че някои имаха съмнения. Това беше дори преди света да бъде преобърнат от глобалната пандемия и бруталната война на европейска територия. Но вижте къде е Европа днес. Станахме свидетели на раждането на геополитически съюз. Съюз, който подкрепя Украина, противопоставя се на агресията на Русия, отвръща на самоувереността на Китай и инвестира в партньорства. Сега имаме Европейски зелен пакт, централен елемент на икономиката ни, безпрецедентен по своите амбиции. Проправихме пътя за цифровия преход и станахме световни пионери в областта на онлайн правата. Имаме историческия инструмент Next Generation EU, обединяващ инвестиции и реформи в размер на 800 милиарда евро и създаващ достойни работни места днес и за в бъдеще. Положихме основите на здравен съюз, като помогнахме за вакцинирането на цял един континент и на големи части от света. Започнахме да ставаме по-независими в сектори от критично значение, като енергетиката, интегралните схеми и суровините. Бих искала също така да ви благодаря за революционната ни новаторска работа в областта на равенството между половете. Като жена, това означава много за мен. Приключихме досиета, за които мнозина смятаха, че ще останат блокирани завинаги, като например директивата относно жените в управителните съвети и историческото присъединяване на ЕС към Истанбулската конвенция. С директивата относно прозрачността в заплащането превърнахме в правна норма основния принцип, че равният труд заслужава равно заплащане. Не съществува нито един аргумент защо за един и същ вид работа една жена следва да получава по-малко от един мъж. Но работата ни далеч не е приключила и трябва заедно да продължаваме да се стремим към напредък. Знам, че парламентът подкрепя предложението ни за борба с насилието над жените и тук бих искала да превърнем в правна норма друг основен принцип. Не означава не. Не може да има истинско равенство, ако жените не са свободни да живеят без насилие. И благодарение на парламента, на държавите членки и на моя екип от комисари, ние изпълнихме над 90% от политическите насоки, които аз представих през 2019 година. Заедно показахме, че когато Европа е смела и единна, резултатите са налице.
Но работата ни далеч не е приключила, така че нека бъдем единни. Нека да постигаме резултати днес и да се подготвяме за утре. Уважаеми членове на парламента, преди 4 години Европейският зелен пакт беше нашият отговор на призива на историята. А това лято, най-горещото лято, регистрирано някога в Европа, по категоричен начин ни напомня за това. Гърция и Испания бяха засегнати от опустошителни горски пожари, а едва няколко седмици по-късно бяха застигнати от разрушителни наводнения. Видяхме хаос и стихия от екстремни метеорологични явления от Словения до България и в целия съюз. Това е реалността на една кипяща планета. Европейският зелен пакт се роди от необходимостта да опазим нашата планета. Но той беше замислен и като възможност да запазим бъдещото си благоденствие. Започнахме настоящия мандат с определянето на дългосрочна перспектива с Европейския закон за климата и целта за 2050 година. Изместихме облика на програмата в областта на климата към икономиката и това даде ясна насока на инвестициите и иновациите. И вече видяхме тази стратегия за растеж. Тя носи резултати дори в краткосрочен план. Европейската промишленост всеки ден показва, че е готова да бъде движещата сила на прехода, като доказва, че модернизацията и декарбонизацията могат да вървят ръка за ръка. През последните 5 години броят на заводите за чиста стомана в Европейския съюз нарасна от 0 на 38. По-настоящем привличаме повече инвестиции в чист водород от САЩ и Китай взети заедно. А утре ще бъда в Дания с министър-председателя Мете Фредриксен, за да се запознае с тези иновации от първа ръка. Ще отбележим пускането на първия контейнеровоз, задвижвам от чист метанол, произведен със слънчева енергия. Това е силата на отговора на Европа към изменението на климата. Европейския зелен пакт осигурява необходимата нормативна уредба, стимули и инвестиции, но хората, изобретателите, инженерите са тези, които изготвят решенията. Ето защо, уважаеми членове на парламента, с навлизането ни в следващата фаза на Европейския зелен пакт, едно нещо ще остане неизменно. Ще продължим да подкрепяме европейската промишленост през цялото време на прехода. Те могат да разчитат на това. Започнахме с пакет от мерки от законодателния акт за промишленост нулеви нетни емисии до законодателния акт за суровините от критично значение. Със стратегията за промишлеността разглеждаме рисковете и потребностите на всяка екосистема в рамките на този преход. Нужно е да завършим тази работа, а с това трябва да разработим подход за всяка промишлена екосистема. Ето защо, започвайки от този месец, ще проведем поредица от диалози с промишлеността относно прехода към чиста енергия. Основната цел ще бъде да се подкрепи всеки сектор при изграждането на неговия бизнес модел за декарбонизация на промишлеността. Защото вярваме, че този преход е от съществено значение за бъдещата ни конкурентна способност в Европа. Но това е също толкова важно за хората и техните работни места. Вятърната ни енергетика, например, европейски пример за успех. По-настоящем обаче тя е изправена пред уникална комбинация от предизвикателства. Ето защо ще предложим европейски пакет за вятърната енергия, като работим в тясно сътрудничество с промишлеността и държавите членки. Ще ускорим допълнително издаването на разрешения, ще подобрим тръжните системи в целия Европейския съюз, ще се съсредоточим върху уменията, достъпа до финансиране и стабилните вериги на доставки, но това обхваща повече от един сектор – от вятъра до стоманата, от акумулаторните батерии до електрическите превозни средства. Амбицията ни е пределно ясна. Бъдещето на нашата промишленост в областта на чистите технологии трябва да бъде създадена в Европа. Ето това е задачата ни.
Уважаеми членове, това показва, че когато става въпрос за Европейския зелен пакт, ние запазваме курса, запазваме амбициите и се придържаме към нашата стратегия за растеж. И винаги ще се стремим към честен и справедлив преход. Това означава справедлива развръзка и за идните поколения да живеят на една здрава планета и справедливо ежедневие за всички засегнати, с достойни работни места и тържествено обещание никой да не бъде изоставен. Нека да помислим за работните места в производството и конкурентоспособността. Това е тема, която често обсъждаме в последните дни. Нашата промишленост и технологиите ни дружно знаят, че конкуренцията е добре за бизнеса. Те знаят, че тя е полезна, защото защитава добрите работни места тук в Европа. Но конкуренцията обаче е истинска само тогава, когато тя е справедлива. Твърде често много дружества са изключени от чуждестранните пазари или са жертва на хищническо ценообразуване. Често са подбивани от конкуренти, които се възползват от огромни държавни субсидии. Ние не сме забравили как нелоялните търговски практики на Китай засегнаха нашата соларна промишленост. Множество млади предприятия бяха изтласкани от пазара, от силно субсидираните китайски конкуренти. Новаторски дружества трябваше да фалират, да обявят несъстоятелност, обещаващи таланти заминаха да търсят късмета си в чужбина. Ето защо справедливостта в световната икономика е толкова важна, защото тя засяга живота и поминъка на хората. Цели, отрасли и общности зависят от нея. Затова трябва да сме напълно наясно с рисковете, пред които сме изправени. Да вземем за пример сектора на електрическите превозни средства. Това е сектор, който е много важен за чистата икономика с огромен потенциал в Европа. Световните пазари обаче в момента са наводнени с по-евтини китайски електромобили. И тяхната цена се поддържа изкуствено занижена чрез огромни държавни субсидии. И това изкривява пазара ни. И ако ние не приемем това изкривяване отвътре, то тогава няма да го приемем, когато то идва и отвън. Затова днес мога да заявя, че комисията започва антисубсидийно разследване на идващите от Китай електрически превозни средства. Европа е отворена за конкуренция, но не и за надпревара, за да се достигнат най-ниски равнища. Трябва да се защитим от тези нелоялни практики. Затова е важно да се поддържат отворени канали за комуникация и диалог с Китай, защото там са налице и теми, по които може и трябва да си сътрудничим. Нека да намалим риска, а не да прекъснем отношенията. Това ще бъде моят подход с китайското ръководство на срещата на високо равнище Европейски съюз Китай по-късно тази година. Уважаеми дами и господа, членове на парламента, в Европейския съюз ние се гордеем с нашето културно многообразие. Ние сме Европа на регионите. С едно неповторимо разнообразие от езици, музика, изкуства, традиции, занаяти, кулинарни деликатеси. Ние сме и Европа, дом на уникално биологично разнообразие. Около 6500 вида се срещат единствено и само в Европа. Никъде другаде по света. В северната част на Европа се намира Ваденското море, обект на световното природно наследство. Единствено порода си местообитание, което дава подслон на редки животински и растителни видове и от съществено значение за оцеляването на милиони мигриращи птици. А Балтийското море е най-голямото море от бракична вода в света. На юг се простират европейските низини, които както в минало, така и днес се характеризират с големи тресавища и влажни зони. Тези региони са важни съюзници срещу по-нататъчното изменение на климата.
Защитените... И така, влизаме в студиото ни. Ние започнахме вече разговора си с Меглена Кунева, бивша еврокомисар и главен преговарящ с Европейския съюз и икономистът Евгений Кънев. Здравейте, добре дошли. Да довърша, имаме около 15-ти минути разговор на разположение. Това ще ви наложи темпо със сигурност, да. Добре сте дошли. Надявам се да намерим повече позитивизъм и така едно по-светло така, бъдеще и пред европейското семейство, част от което сме и ние. Къде е България в Европа? Но първо да разсъждаваме над първите думи на Урсула фон дер Лайен, председателя на Европейската комисия. Равенство на половете акцент, зелена енергия също много ключов акцент. Очакваме да чуем и още акценти. Някъде там да бъде поместена и България. Такава е прогноза на нашия евродепутат и визирам Андрей Ковачев, който пред Националното радио каза, че очаква Урсула фон дер Лайен да каже, че няма вече какво да се чака за България и България трябва да стане член на Шенгенското пространство. Госпожо Кунева, заповядайте. Благодаря ви. Аз мисля, че вашия репортер Антуанета Николова направи много, много добра и пълна картина на това, което ще чуем, така че можем да отидем няколко крачки напред. Давайте. Аз мисля, че точно това ще се случи. Всъщност, във вашето представене на мене ми липсва нещо, което искам да допълня. Допълнете, да. Става въпрос за контекста. Не можем да вземем отделно да говорим за биоразнообразие, да говорим за равенство на половете, ако не видим общата картина, към която се движи Европейския съюз. Така че аз на първо място бих казала, че Европейския съюз точно сега поставя отново въпроса за ценностите. Урсула фон дер Лайен направи няколко пъти референция към причината, поради която е бил създаден Европейския съюз, и времето тогава, и времето сега. Че ние трябва да имаме свой отговор на базата на тези ценности, които ни държат заедно сега. И това е много важно. Това ще го видим според мен в стъпка по стъпка през цялата и реч. Затова аз смятам, че разширяването ще бъде част от тази от това, което тя ще сподели. И точно там е мястото, където България трябва да види много силно себе си. Не само заради Шенген, макар че той е изключително важен за нас. И аз не виждам наистина никаква политическа причина, защото техническите са изпълнени, нали? Не виждам политическа причина този въпрос да бъде отлаган. Нещо повече, Австрия и техния външен министър каза колко е привързан към темата за разширяването. Само че разширяването трябва да върви с добра скорост в всичките си области. Шенген, еврозоната са също част от разширяването. За България това е важно, защото ние не искаме да бъдем периферия, нали? И когато ние сме обградени от страни, които не са членове на Европейския съюз, това и за икономиката, нещо, което вие сигурно ще подхванете, е важно. И изобщо за геополитиката. Много важно е, че Урсула фон дер Лайен не заобиколи нито една от трудните теми. Биоразнообразието, с което преди малко приключи, е много трудна тема, включително и в Европейския парламент, защото това означава, че трябва да се направят някакви жертви. Както сигурно ще стане дума, говорейки за Украина и нейното присъединяване, това ще постави Европейския съюз пред съвсем различна бюджетна ситуация и пред различна икономическа ситуация, защото ако ние продължиме по същия начин да се отнасяме към субсидиите в земеделието, ще бъде много трудно присъединяването на Украина. Господин Кънев, така че жертви и ценности. Това са двете теми, които до тук жертви, които трябва да направим, за да вървим напред. Няма как иначе и за да можем да направим своя избор, той трябва да бъде ценностно ориентиран. Жертви имам предвид бюджет, за да не, да, за да не жертви, се ценности. Разбере искам погрешно. Към това, което каза госпожа Кунева, да прибавя и войната в Украина, която според мнозина ваши колеги от гледна точка на проследяване на процесите и следователи на живота в Европейския съюз, изобщо на развитието на европейското семейство, всъщност тази война даде един много, много силен позитив. Надявам се да не звучи цинично, а именно това обединяване и скрепяване на Съюза, което не вървеше много в добра посока до преди войната в Украина. Някаква консолидация се наблюдава. Да, защото Европа видя, че е уязвима точно по темата, която създаде Европейския съюз, а именно сигурността, мира и тази архитектура на сигурността, която доминираше в Европа, ако не след Втората световна война, то след Хелската конференция през 75-та година,
се пропука и се видя, че Европа е изключително уязвима. Както нейната енергийна сигурност, която беше изключително тласна такъв към зависимости от Русия, най-вече по отношение на газ, така и по отношение на нейната военна зависимост от Съединените американски щати. Защото е ясно, че НАТО без Съединените американски щати общо взето е един клуб на добри пожелатели. И общо взето извън Съединените американски щати има още, може би, една-две армии, които са боеспособни да се воюват с руската армия. От тази гледна точка войната, както казвате, макар и цинично звучи, наистина вкара отново в дневния ред мисълта за сигурността на Европа. И аз предстоя да видя в това отношение какво ще каже фон дер Лайен, тъй като поне три от най-важните неща до сега не са адресирани. Дайте споменете ги. Едното е как вървим към зелен преход при положение, че тя самата казва, че сме изцяло зависими от Китай по отношение на зелените технологии и че не можем да се конкурираме този етап с Китай. Как сме независими при положение, че континентът зависи изцяло от американската отбранителна мощ и също така от техните информационни системи, тъй като Европа е изключително слаба по отношение на своята информационна сигурност. И третото, как това е всъщност единственото, тази третата тема е повече застъпена сега в момента, най-вече от десните сили в парламента. Как стои въпросът с миграцията? Тъй като не е тайна, че една от скритите цели на Путин с зърнената сделка, с войната в Украина, с техните действия в Близкия изток е да тласка голяма част от миграцията към Европа. И този проблем те първо ще става актуален, освен с действията на Путин, естествено, и в Близкия изток, не само той, и с климатични промени. Виждате, че става невъзможно да живее в някои части на света. Между другото, още в началото България беше спомената от Урсула фон дер Лайен. Да, така че тези три въпроса с тези сигурността е нещо, което ще реши, може би, бъдещето на Европейския съюз, как ще се развива. Госпожо Кунева. Аз съм сигурна, че тези теми ще присъстват в речта на фон дер Лайен. Миграцията със сигурност, ние имаме напредък, който до края на годината ще бъде факт в Европейския съюз, поне такива са всички сигнали. И да, за сигурността това е факт. Въпросът също се адресира. Той всъщност започна да се адресира още при предишната комисия с много повече акцент върху отбраната и съвместни отбранителни проекти. Но тук има един важен елемент. Какво ни разрешава Лисабонския договор и какво ни разрешава начина, по който Европейския съюз се управлява като общностна политика, т.е. там, където ние действаме като едно цяло. Затова една голяма част от сигурността, понеже сигурността не е била част, толкова иманентна част на създаването на Европейския съюз, затова една голяма част от тези въпроси са отделени като сътрудничество на желаещите. И понеже вие в началото много настойчиво поставихте въпроса за това къде вижда България приноса си, да, това е един въпрос, който ние трябва да разглеждаме. Да, къде е България всъщност? Това е въпрос на национална политика. Имаме вече възможността да правим тази ретроспекция, да стигнем до днешния ден. Ние бихме могли да участваме в такива проекти. Това е въпрос на наш избор. Има много теми вече в Европейския съюз, които са въпрос на коалиция на желаещите. Тоест мотор, включително и Европейската прокуратура, между впрочем. Не всички страни са задължени да бъдат част от нея. ПЕСКО, този съюз на отбранителни проекти, също няма задължение да си част от това. Аз съм сигурна, че геополитическата тенденция на Европейския съюз и на Европейската комисия ще продължи. Но за това ние трябва да адресираме някои от проблемите, които в момента висят. Господин Кърнев спомена миграцията, така е, но ние много трудно ще постигнем абсолютно единодушие по този въпрос, както и по почти всички въпроси, свързани с външната политика. Кажете само конкретно, кои са проблемите според вас, които трябва да ясно да се артикулират? Въпросът за това как взима решение Европейския съюз. Дали с пълно мнозинство или с квалифицирано мнозинство. Това е изключително важно. Ние видяхме какво се случва с Украина. И дори тогава, когато въпросите са буквално на живот и смърт,
Решенията не могат да се вземат достатъчно бързо, затова защото ние имаме пълно единодушие. Аз мисля, че ако Европейския съюз иска да върви бързо, включително и по въпроси, свързани с киберсигурността, трябва да има промяна в механизма. Ние трябва да имаме промяна в механизмите на вземане на решения, което поставя въпрос пред външната политика на всяка една страна, да бъде в много добър контакт с всички останали, за да не бъде никога изолирана. Господин Кънев, по темата наистина, къде е България днес след години членство в Европейския съюз? Президента, България... само да добавя нещо. Да. Президентът Росен Плевнелиев, Соломон Паси и Елена Поптодорова, обществени организации предлагат членството на България в Европейския съюз и в НАТО да се запише в Конституцията. Просто прибавям вътрешна дискусия и идея в контекста на нашето членство в Европейския съюз. Можем ли и релевантно ли да се отнесе този въпрос с именно това, което говорим в момента? Къде е България в Европейския съюз? Дори да се запише, това няма да реши проблема с липсата на, как да кажа, ментална интеграция, културна интеграция в Европейския съюз. От какво, от кого зависи? Зависи, не, от естествено, какво, от качеството на българските политици. Ако ние избираме хора, които реално не разбират европейската идея и работят за себе си, а не за, съответно, за България, това ще продължи, както сега в момента сме като гости в Европейския съюз вече 15 години и сме там заради еврофондовете. На мен ми се основно струва, е, че по-позитивно стоим някак. Не е като да сме гости изцяло. Или поне ми се иска така да разсъждавам. Ако ми кажете някакъв съществен български принос, идея, която сме покарали, аз поне не се сещам. Ние в момента сме, така да се каже, бенефициенти, нали, на ситуацията. И опенно да оставим какво реално прави България в Европейския съюз, но в домашния план, в домашния рекурс, Европейския съюз са те. Европейския съюз са той, тя, те. Ние и Европейския съюз. Ние сме като някакви предатъци там, като задния двор или така нататък. И малко ли много тази, така, как да кажа, този начин на говорене поставя хората пред дилемата, всъщност, ние защо трябва сме Европейския съюз. Нали, много често и този въпрос задава вече в България, особено последните няколко години. А всичко това се дължи на простия факт, че никой не говори като европеец. Почти никой политик не говори като европеец. И значи проблема ни не е в онези политици, които не възприемат евроатлантическата посока, а политиците, които я възприемат, обаче не я артикулират по правилния начин и изобщо не говорят по-европейски. Аз точно искам да кажа за Конституцията. Защо дори да запишем това в Конституцията няма да работи? Защото в момента имаме една от най-добрите конституции, може би, дори в Европа, ако щете, но тя не се спазва. Основните права, основните неща, за които ние говорим тук в момента и се опитваме с кански мъки да прокараме закони за домашно насилие, примерно, решете. Сега приемаме закон за домашно насилие. Конвенцията и Истанбулската още не е приета и така нататък. Всички това са ние такива мъчителни борби, просто защото ние нямаме, как да кажа, все още нямаме тази ментална промяна на европейци. Ние все още живеем като съветски хора в голяма част. За съжаление, благодарение на това, всъщност попиват такива отровни гъби на руската пропаганда в България. Именно защото хората не са ориентирани какво е Европа. Идва с негативният рекурс на сексуалните проблеми и така нататък. Финални думи. Към финал се ориентираме, госпожа Кунева. Аз съм по-голям оптимист. Надявам се да кажа нещо по-оптимистично. Аз наистина така го чувствам. Нищо против думите и позиции на господин Кънев. Аз смятам, че подобни сигнали за това колко е тревожно положението трябва да се чуват и се радвам, че господин Кънев ги артикулира толкова добре. Но всъщност хората, които принадлежат културно към тази проевропейска, оптимистична, защото да си европеец означава да си оптимист. Това означава, че можеш да се справиш. Са много повече. Въпросът е, че те трябва да се консолидират и да престанат да се, как да кажа, меко казано, да се съревновават или просто да се карат един с друг. Ако това се случи, ние ще напредваме много по-бързо. Едно. Второ. Да престанем да обвиняваме за собствените си несвършени работи, да престанем да обвиняваме Европейския съюз. Погледнете съдебната реформа. Част от най-силните поддръжници на съдебната реформа казват, ама Европейския съюз трябваше да бъде по-строг. Трябваше да наложи повече ограничения на България. Трябваше да ни накаже, за да можем ние по-бързо да вървим напред. По същия начин с корупцията. Защо трябва да се дават пари, след като тук има корупция, Европейския съюз не трябва да ги дава? Извинете, но това е нашата държава.
И ние не можем да очакваме някой да ни наказва и да ни спасява отвън, защото, както много пъти казах по време на присъединяването, не ни осиновяват. Ние сме част от семейството, както вие започнахте този разговор. Аз си спомням, когато приключих последната глава, мои колеги от комисията ми казаха: и какво, всичко приключи, Меглена. Не се ли страхуваш малко сега? Тогава, разбира се, аз отговорих не, защото оптимизма беше наистина 100%. Но сега разбирам какво са ми казвали. Ние всъщност трябва да вземем собствения си живот в ръцете си и да направим това, което ние искаме от страната си. Нека не забравяме, че тази чуждица субсидиарност, т.е. че Европейския съюз допълва нашите усилия, е самия факт. България има огромен интерес от силен Европейски съюз, защото ние имаме нужда някой да допълни и да подкрепи нашите усилия, докато културната трансформация, за която господин Кънев говори, стане факт. Докато ние не започнем да казваме колко сме еднакви с другите страни, а не да се гордеем с това колко сме различни по някакви несъществуващи поводи. Благодаря ви, госпожо Кунева. Финално изречение, господин Кълев. Ами това е бъдещето, е дано не спуснем новите поколения, защото това, което липсва за тази ментална революция, е гражданското образование. Значи повечето хора не са наясно какво представлява Европейския съюз, защо сме там, какво е друго с еврофондове, чакаме, какви са ползите. Ето сега виждаме същото и с еврото се получава, колко много слухове и с Шенген дори. Тоест има една, как да кажа, доминация на страха, който се управлява според мен отвън, чрез зловредна пропаганда, за сплашване, и това блокира всъщност възможност за всякаква промяна. А иначе в голям план, това е много важно, което госпожа Кунева казва, бъдещето на Европейския съюз е в неговата постепенна федерализация, защото няма как просто да се вземат решения, ефективни решения, бързи решения, навременни решения, качествени решения, за да може той да бъде конкурентен на Китай и на Съединените щати. Благодаря ви много. Меглена Кунева, Евгений Кънев в студиото на Твоя ден. Продължаваме да следим речта на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и в ефира на Нова Нюз. Подробности за всички основни акценти и реакциите от тази годишна реч за състоянието на Европейския съюз. Гледайте в новините на Нова Нюз.